Здравейте! Това е поредната импровизирана версия на компютърната телевизия на Великотърновския университет. Много ме е драго, уважаеми колеги, приятели, всички вие, които имате интерес към психологията като едно направление, в което бихме могли да споделяме общите си идеи за човешкото развитие. Аз мисля, че е редно да започна и по-назад в историята, защото днес да бъдем тук, наистина, може би е редно да благодарим на създателите на виртуалната реалност. Никой не е очаквал, че един университет като Великотърновския ще бъде в ситуация като настоящата, но ние всички негови преподаватели и цялата академична общност наистина сме с ориентация да не спира процеса, в който знанието да бъде водещо в академичното взаимодействие. Така че имам честта да бъда тук и да споделя една моя идея за психология на здравата личност. Темата е обявена, разбира се, в контекста на голямата дисциплина, свързана с психичното здраве. От друга страна, вярвам, че няма очакване, а и няма как да бъде да мислим за психология на здравата личност без контекстуално да положим темата в някои основни концепти. Затова аз пред вас ще кажа, че в днешната тема търся зависимости, които са основание да предпоставим формирането на здравата личност. И тези зависимости са в някои основни теоретични постановки, които последователно ще разгърна пред вас. Като базисни теории се явява теорията на Егел за биопсихосоциалния подход, като подход в изследване на психичното здраве, теорията на екосистемите на Юри Бренфенбренер, както и теорията на системните, на теорията за семейството като система и по-конкретно теорията за екологичната привързаност. Ще ми се обаче, уважаеми колеги, наистина да започна с една притча. Аз обичам кратките истории, където може в синтезиран вид наистина да разберем как се развива човешката личност, кои са факторите, през които преминава индивидуалното развитие. И тази притча е на един, вярвам, познат за вас автор, Халил Джубран, който наистина ни дава блестящи идеи в неговите описания за това какви са социалните взаимодействия и къде може да търсим границите на нормалността. Започвам с тази кратка история. В парка на психиатричната болница срещнах младеж с бледо и красиво лице, пълно с изумление. Седнах до него и веднага го попитах: защо си тук? А той ме погледна изненадан и каза: това е неуместен въпрос, но ще отговоря. Баща ми искаше да ме направи копие на себе си, а и чичо ми също. Майка ми виждаше в мен баща си. Сестра ми сочеше съпруга си моряк като идеален пример, който трябва да следвам. Брат ми мислеше, че трябва да бъда идентичен с него. Да, той е страхотен атлет. И дори учителите ми, докторът по философия, музикалният майстор и учителят по математика бяха твърдо решени, че всеки от тях искаше да бъда отражението на лицето им в огледалото. Затова дойдох тук. Тук намирам средата като най-здравословна. Тук поне мога да бъда себе си. И изведнъж се обърна към мен и попита: и ти ли си тук заради образованието и добрите съвети? А аз отговорих: не, аз съм тук просто на посещение. И той каза: аха, разбирам, и ти идваш от психиатричната болница, която е от другата страна на стената. Ясно. Уважаеми колеги, наистина имаме много въпросителни по начина, по който трябва да мислим за индивидуалното развитие на личността и най-вече
за сигурността, в която да срещнем нашите компетентности като професионалисти и действително да сме сигурни какво всъщност означава формиране на здравата личност. В психологията, понеже вярвам, че по силата на тази публична лекция може би ще има и хора, които отдавна са се откъснали от университета или пък мъничко стоят в страни от терминологията на психологията, затова ще си позволя съвсем накратко да актуализирам значенията, които ползваме за разбиране природата на човека. И в психологията, драги колеги, има няколко сродни понятия, които всъщност разгръщат характеристиката, съдържателните основания да мислим за човека като за личност. Първото понятие е, че ние може да разгледаме човека като индивид и тогава ние приемаме, че всеки човек притежава всички общи свойства на живите организми. Или това е биологичната компонента, с която ние разбираме отделната личност. На второ ниво ние разглеждаме човека като индивидуалност и тук наистина са включени всички онези характеристики, уникалния набор от психологични качества, които могат да бъдат или унаследени, или придобити и това е така наречената психологична компонента в разбирането на човешката природа. Трябва да отбележа, че не всички хора всъщност притежават индивидуалност. Например, в момента след раждането има един период от време, който по силата на своята продължителност и интензивност превръща живия биологичен организъм в индивидуалност и тогава се появяват първите характеристики в профила на индивида, психологически характеристики. И стигаме до кулминацията за това, което днес не е събрано, кога може да търсим характеристики на личностова конституция в отделният индивид. Когато мислим за човека като за личност, всъщност ние го разглеждаме като един резултат от възпитание и от самовъзпитание. Не всички хора могат да бъдат личности. Например, тези, които не осъзнават своята индивидуалност, не могат да бъдат такива. Например, хората с психични отклонения и физиологични смущения, дисфункции също не могат да бъдат определени и да се самоопределят като личности, тъй като при тях има отсъствие на функциите на висшата нервна система. Основните фактори обаче, които изграждат човешката личност, са въплатени в характеристиките на феномените език и общуване и в характеристиките на познавателното умствено развитие на всеки човек. Възникването на човешкото съзнание и изграждането на аз-образа, уважаеми колеги, става в процеса на социализацията на човека, като в основата на предаването на човешкия опит стои общуването, което може да бъде формално в образователните институции и всички други държавни форми на оказване на подкрепа на личността, както и неформално, което означава да имаме живи връзки едни с други, започвайки още от ранното детство и продължавайки в периодите на зрелостта, чак до старостта. Какво означава умствено развитие? Всички ние идваме на този свят с психичен апарат, който е универсален, но едновременно с социализацията като процес, в който ние добиваме първоначално нашия индивидуален опит, протича в нас и така нареченото интелектуално развитие, където по силата на което се формират цялостни представи за предметите и явленията, свързани с социалната реалност и социалните отношения. И ако преди аз поставих темата по начин, по който да кореспондира с някои основни теоретични постановки от психологията като една голяма научно-приложна практическа област, ще кажа, че ще започна моята обосновка с теорията за психичното здраве, като разбира се ще направя този преход, че
когато един човек се ражда, живее, работи и старее, върху него оказват влияние различни обстоятелства, контексти, в които той формира своята аз-концепция и ориентира себе си по силата на вътрешните си процеси към една реализация, която да съответства на неговите интереси и желания. В индивидуалното развитие на личността, културната, социалната, физическата и икономическата среда са онези детерминанти, които са в основата на преживяването на житейска удовлетвореност. И тук искам отново да обърна внимание, че ние говорим за здравата личност тогава, когато тя съумява през своята индивидуална активност да постига не само постижения и цели, но най-вече в процеса на тези свои активности тя да преживява житейска удовлетвореност. Житейската удовлетвореност е равносилна на усещането за психично здраве и за психично благополучие. Когато говорим за психичното здраве, уважаеми колеги, ще бъде добре наистина да мислим в съвременните идеи на клиничната психология по следната формула. Психичното здраве и психичната болест, слава Богу, не са статични величини, а в зависимост от много фактори могат да се променят във времето. Това, разбира се, ни дава надеждата, че всеки един човек, дори да има временни смущения на своето житейско функциониране, заключено в неговата индивидуалност, той може да постига подобрение тогава, когато около него институциите и близките хора осигуряват щадене, предлагат подкрепа и са в основата на актуализиране на неговата воля за живот. Съвременната теория за психичното здраве се основава на биопсихосоциалния подход. Този термин за първи път е предложен от американския психиатър Джордж Либман Енгел още през 1977 година. И да, вероятно вие имате в своя опит ето такива срещи с разбирането на човека като индивидуалност и като сумарност на три подсистеми, каквито са биологичната, психологичната и социалната. Всички ние казваме, че потенциалът на всеки човек се определя от неговите биологични характеристики или това е неговата наследственост. От друга страна, има хора, които вярват, че макар и да не идваме с добра биологична конституция, по силата на нашата индивидуална активност или на психологическите ни характеристики, в които откриваме нашите желания, нашите интереси, нашите заложби, мотивацията, а понякога и задръжките ни, ние всъщност може да усилваме нашата насоченост към определени дейности, в които да се чувстваме удовлетворени. А както казах преди мъничко, житейската удовлетвореност означава психично здраве. И най-накрая има наистина основания да приемем, уважаеми колеги, че в живота на всеки от нас, освен наследствеността и освен индивидуалната психологическа активност, всеки човек може да бъде стимулиран или пък ограничаван от едни обстоятелства, които са извън него, и тези обстоятелства са всъщност израз на влиянието на голямата социална среда. И там може да имаме натиск, който да е упражнен от други хора, може да имаме нормативна уредба, в която правните условия да категоризират кое поведение на личността е приемливо, кое е недопустимо и кое отива в контекста на престъпното или абнормното поведение. И по смисъла на този аргумент в психологията на здравата личност, човешкият индивид се разглежда като жива система,
която е съставена от субсистеми. Между тези субсистеми има непрекъснат обмен на информация. И примери за субсистеми са биологичната, психологичната и социалната. Всяка от тези системи се отличава с ниво на уязвимост. За да бъда по-конкретна, ще използвам следната илюстрация. Ако, да кажем, моя съпруг се върне в къщи и сподели, че неочаквано е бил уволнен от работа или пък съкратен заради новите обстоятелства в държавата ни, най-вероятно това ще се отрази на неговата биологична система, най-вероятно това ще разбута нормалния ритъм на функцията на жлезите с вътрешна секреция. Най-вероятно той ще изпадне в едно потиснато състояние, тъй като ще бъде доста объркан в мисленето, а сега на къде. И когато неговата хормонална система всъщност продуцира известен стрес и хормоните на щастието не могат да бъдат толкова силни по своята интензивност и честота, това наистина ще помрачи неговото усещане за сила, за психически заряд и няма как да не повлияе на другите две системи, които са част от личностната конституция. Да кажем, усещането за депресивни чувства, емоции, потиснатост, безизходност, те ще се отразят на психологичната система по отношение на, да кажем, два водещи компонента, каквато е самооценката. Той вероятно ще формира за момента, свързано с тази нова ситуация в неговия живот, една неадекватна, ниска самооценка. Това може да продуцира в него някои тежки отрицателни емоции, които са свързани както с да кажем депресия, за която говорих, че е свързана и с биологичната подсистема, но така и за все по-силно усещане за неувереност, и тази неувереност може да отиде да се обвърже с цялостното усещане за безсмислие в живота. Когато биологичната и психологичната субсистеми бъдат в променен статус от нормалните форми на взаимодействие и обмен една с друга, това като цяло ще се отрази и на социалния компонент в биопсихосоциалния подход по отношение на личността. И знаем, че всеки човек днес наистина разчита на своята трудова реализация, т.е. новината, че една личност е уволнена от работа или съкратена, изключително много влияе и на социалния статус от гледна точка на финансовата сигурност и стабилност. Така че колкото и да сме склонни да вярваме, че имаме контрол в нашия живот, много често по силата на обстоятелства, през които ние реагираме вътрешно на тези външни обстоятелства, у нас наистина идва едно сътресение на здравословния ни статус и може да се каже, че това е причина за временно излизане на нашия организъм, на нашата психологическа същност и на социалната неувереност от ситуация на сигурност към ситуация на несигурност, тревожност и по-сериозни заплахи, свързани с оцеляването. В съвременната психология на развитието има също една теория на екологичните системи, която е придобила широка известност. Нейн автор е американският психолог Юри Бронфенбренер. Всъщност Бронфенбренер вижда процеса на човешкото развитие като взаимодействие между индивида и заобикалящата го среда. Според него върху здравото развитие на личността влияние оказват 5 различни системи от околната среда.
а именно микросистемата, мезосистемата, екзосистемата, макросистемата и хроносистемата. И, уважаеми колеги, правя отново една препратка към предишната теория, на която основавам днешната тема. Ако ние, всеки индивид и човек наистина е базиран на обменната информация във вътрешната среда на биологичната, психологичната и социалната субсистеми, то в същото това време ние сме изключително подвластни на събития, които се случват в външната за индивидуалната ни среда същност. И за да бъда отново по-ясна, ще кажа какви са съдържателните измерения на тези 5 системи, които Бронфенбренер анализира в своята теория за екологичните системи. Микросистемата има отношение към дейностите, ролите и взаимодействието между индивида и най-близкото му обкръжение. Микросистемата означава да търсим проекции върху индивидуалното развитие от семейната среда до средата на връстниците, независимо на колко години е отделната личност, и да се преходи към средата на близкото обкръжение, или това са съседите и общността. В мезосистемата взаимовръзките се образуват от свързването на 2 или повече микросистеми. Например, семейството и образователните институции. И отново ще илюстрирам за вас какво всъщност означават тези взаимовръзки. Ако хората, които са представители на семейната и на образователните институции, създадат оптимално взаимодействие, това непременно ще се отрази благоприятно върху социалната адаптация на децата, за които тези институции имат ключова социална роля и влияние. От друга страна, ние ще видим, че тази взаимозависимост може да намери проекция и в следните характеристики. Ако между учителя и учениците се създаде ефективно общуване, това ще се отрази и на по-доброто взаимодействие на родителите с техните деца, защото знаем, че за всички родители децата им да имат академични постижения и отличен успех е една форма на житейска удовлетвореност. Когато говорим за микросистемата и за мезосистемата, отиваме и към следващия кръг на влияние на околната среда върху формирането на здравата личност. И тук идва всъщност по-голямата система, наречена от Бронфенбренер екзосистема. Всъщност в екзосистемата влиза всички влияния на външната обкръжаваща среда, но тези влияния, за разлика от влиянията в предишните 2 системи, имат само индиректно приложение и насоченост към оптимума за индивидуалното развитие на личността. И ще дам следния пример. Ако ние сме една държава, в която Министерство на труда и социалната политика непрекъснато опитва да създава добри форми за социална подкрепа на индивидите в обществото, това би означавало, че Министерството на труда и социалната политика ще ангажира съвременните работодателски организации да организират трудовото поведение на своите служители по един начин, който да е обвързан и с другите техни социални роли, например с ролите им на родители. И ако организацията всъщност осигури гъвкаво работно време за онези свои служители, които са отговорни родители,
то това означава, че тези родители ще имат повече време за своите деца и това ще спомогне да се заздрави емоционалната връзка между тях и между членовете на семейната система. Към това ниво се отнасят и още приятелите на родителите, значимите други хора от обкръжението на семейната институция. Екзосистемата има механизмите да поощрява, да стимулира, да поддържа социалната близост между индивидите на различни нива, като използва механизмите на индиректно организиране на сигурността и спокойствието на всеки индивид в обществото в зависимост от неговата социална роля. Когато стигаме до екзосистемата, няма как, уважаеми колеги, да не потърсим основанията за четвъртата екологична система, за която Бронфенбренер така апелира. И това е влиянието на макросистемата. Всъщност, това е една мощна система, която съдържа всички ценности, закони и традиции на обществото, в което конкретният индивид и личност живее. Макросистемата оказва най-силно влияние върху индивида, тъй като въздейства на останалите три системи. Тоест няма как нито в микросистемата, нито в мезосистемата, нито в екзосистемата да не се открои значението на правовата уредба, значението на ценностите и как те са иерархизирани в комуникацията между представителите на социума, както и онова, което ни дава усещането за корени, нашите традиции, свързани с националността ни, етническата принадлежност и други фактори, които изпълват индивидуалната аз-конституция. Оказва се, че макросистемата се влияе от характеристиките на историческите процеси и всъщност тя съумява да въдвори в индивидуалното човешко развитие онази необходима нормативна последователност, кое е приемливо и кое не, в която човек наистина да разполага собственото си поведение, морал и убеждения от гледна точка на социалния контекст, в който към който принадлежи. И да кажа само, че тези четири екологични системи са били в най-първата теоретична постановка включени в теорията на Бронфенбренер. Малко по-късно той всъщност добавя още една пета система и я нарича хроносистема. Знаем, че термина хронос от гръцки означава време и всъщност с допълването на тази пета система към теорията на екологичните системи, Бронфенбренер установява една понякога невидима зависимост между отделната личност и между социалната среда, че всъщност преходите в процеса на живота по време на жизнената биография, по разгръщането на жизнения цикъл, винаги са докоснати от характеристиките на моделите на събитията от обкръжаващата среда. Тоест няма как нито един индивид да остане извън особеностите на смислите, които се зараждат в широката социална среда и които тръгват назад, ще кажа отново, от микросистемата, от макросистемата към екзосистемата, към мезосистемата и към микросистемата. Колкото и да е индивидуална комуникацията в семейството като най-малката социална единица на обществото ни, тя винаги може да бъде разпознаваема именно в актуалността на позициите на нейните членове,
до поведенията, които тези членове имат в контекста на социалното време, в което те живеят. Ако за момента разгледахме тези две базисни теории, свързани с разбирането ни на психологията на здравата личност, а именно теорията на Енгел за биопсихосоциалния подход и теорията на Бронфенбренер за екологичните системи, сега мисля, че е напълно основателно да обърна мъничко внимание и на това какво всъщност ние трябва да разбираме в понятието психично здраве. Ще започна от най-кратката дефиниция, която е на експертите психиатри, защото тя сякаш ни дава много ясните диференциации, кога да мислим за човека като психично здрав и кога мъничко да се съмняваме в неговия статус за психично здраве. Психиатрите, уважаеми колеги, са категорични, защото те определят, че психичното здраве е противоположността на психичната болест. Тоест, здрав е този, който няма симптоми. Щеше да бъде, да кажа, твърде лесно по този начин да мислим за психичното здраве. Но в клиничната психология това определение наистина служи доста добре, както на психиатрите, така и на клиничните психолози. Аз обаче искам да обърна внимание върху дефиницията на психичното здраве по повод на днешната ми тема. Какво е психологията на здравата личност и как там да разпознаваме ресурса на психично здравата личност. И за това ще си позволя да разгърна едно много по-обстойно и по-цялостно определение за психичното здраве, което е предложено от Световната здравна организация. Определението на Световната здравна организация за психичното здраве гласи, че то е състояние на благополучие, при което човек реализира своите способности, може даже да се справи с нормалните стресови ситуации, свързани с неговото всекидневие, като да продължи да работи продуктивно и да е способен да допринася за своята общност. Виждаме, уважаеми колеги, че в дефиницията на Световната здравна организация отсъствието на симптоми не е свързано с психичното здраве. Виждаме, че експертите от Световната здравна организация откриват много по-цялостен ресурс за обмислене на индивидуално здравно-психичния потенциал на личността. Защото психичното здраве, според приведената дефиниция, може още да го определим като успешно психическо функциониране, което е в основата на продуктивните дейности, което способства за поддържането на пълноценни взаимодействия на отделната личност с другите хора, което служи за формиране на една гъвкава способност за адаптиране към промените и справяне с незгодите. Ако ние преди мъничко казахме, че здравата личност, според дефиницията на Световната здравна организация, е активната личност, това означава, че психично здравата личност може да формира едно поведение, което е основано най-вече на конструктивни модели на мислене, на отворени умения за комуникация с различието, на незаглъхващия рефлекс за учене и за изследване на действителността, както и на една емоционална устойчивост, в която водещо е самоуважението на личността по отношение на нейната идентичност. И от приведените дефиниции, уважаеми колеги, за рамката, в която може да определяме психичното здраве като състояние, всъщност
добиваме представа, че психичното здраве е състояние, което е не само отсъствие на психично заболяване, а то е нещо много повече. То се явява интегрална част от здравето на телесно равнище, от социалните взаимоотношения в близката социална среда на индивида, и всъщност психичното здраве е условие за качеството на живот на отделната личност и на социалната група. Така, всъщност, може да отидем и малко по-напред в тези обобщения, като допуснем, че най-вероятно психичното здраве е свързано най-тясно с притежаването на адаптивни стратегии за справяне в сложни ситуации и за защита на личността в отделните периоди на развитието. За да продължа по-нататък, уважаеми колеги, ще обърна внимание, че дискутираните концепти, заложени в теорията за биопсихосоциалния подход на Енгел, в теорията на екологичните системи на Бронфенбренер, както и обособените смисли в дефинициите на психичното здраве, определям наистина като едно обективно основание да насочим изследването на темата за здравата личност към открояване ролята на семейството в качеството му на жизнеутвърждаващ регулатор за здравата личност. И със сигурност знаем, че всеки от нас е представител на една семейна система. Той даже не само е представител, а той е част, той е системно цяло от тази система, и в семейната система връзките се дължат на взаимно свързани и взаимно зависими процеси на комуникация и на преживяване. Емоционалното и поведенческо приспособяване на децата и възрастните винаги се свързват с качествата на привързаността като отражение на взаимоотношенията в семейството. И когато препращам след досега засегнатите теории към теорията към системните теории за семейството, аз от тук нататък, уважаеми колеги, ще имам предвид една от тези системни теории, а именно за екологичната привързаност, която пък се базира на големите открития на Бейтсън като представител на теорията за системите в семейството. Ще кажа, че наистина няма никакво съмнение, че семейните процеси влияят на индивидуалното развитие на личността. И когато ние търсим такова влияние, няма как да не допуснем и негативния сценарий, че семейните процеси в ранното детство всъщност могат да усилят или напротив да превентират риска от психопатология. Изследванията върху ролята на семейните процеси на привързаност и психопатологията имат за цел да проучат ролята на семейството като източник на риск и като източник на устойчивост за психологията на здравата личност. Ще отида по-напред и ще кажа, че процесите на привързаност се срещат не само между родители и деца, а те са качествен белег за близки човешки взаимоотношения изобщо в широкия контекст на социалната комуникация и социалните интеракции. Теорията на привързаността разглежда чувствителността на семейната система, като поставя фокус върху комуникацията. Системните теории за семейството посочват, че ясната комуникация е основа за доброто семейно функциониране. Ясното разбиране на
процесите на общуването в семейната система води до по-голяма способност на членовете на семейството да поддържат адекватно поведение и да управляват коректно съответните семейни роли. Способността на семейството да поддържа организационна яснота във всеки контекст на взаимоотношение, както и умението на членовете на семейството да дефинират ясно важни теми в общуването, е отправна точка за отчитане на потребностите на всеки член от семейната система. Това означава, уважаеми колеги, че няма да бъде достатъчно, ако мислим, че близостта и дистанцията в семейството, а сега отправям наистина и проекция към широката социална среда, се отнасят само до физическото пространство. Всъщност, близостта и дистанцията се отнасят до способността на членовете на семейството да реагират афективно по силата на собствената експресия на преживяваните чувства един на друг по начин, който подкрепя тази близост, подкрепя справянето с конкретната ситуация и се полага в смисъла на индивидуалното развитие съобразно психичното здраве и нормативните форми на поведение в социалния контекст. Ако трябва още повече да стесним какво всъщност означава емоционалната диференциация в семейството и защо тя е свързана с функциите на семейството, ще кажем, че две са основните функции на семейството като система, които благоприятстват личностното развитие и израстването на неговите членове. И тези функции включват първо отглеждане и социализиране на децата в семейството, които да се развият като автономни личности, и второ, което също е толкова важно, да се осигури една атмосфера на удовлетворяваща емоционална подкрепа между всички членове на семейната система. И започвам с обсъждане на това, което трябва да бъде споделено в едно семейство. Изследвам всъщност теорията на Бейтсън в обяснението на това, че онова, което се случва в семейството, може да бъде разпознато не само в неговото съдържание, като значението на общуването между членовете, но и като отношение по начина, по който се случва това съдържание. И за това е важно, когато в семейството се говори за обич или пък за враждебност, за игра или за дисциплина, това да бъде разчетено не само в вербално артикулираните контексти на членовете на семейната система, а и в невербалните взаимоотношения между тях. Дали ние ще споделяме обич, враждебност, игра или дисциплина, означава обяснителната рамка, споделяна от членовете на семейството, да бъде уверена, че хуморът е хумор, а не критика, че изразяването на тъга е действително тъга, а не гняв. Много често разбиранията и очакванията за привързаността в семейните отношения варират не само от култура до култура, но и от човек до човек, дори когато става дума за двама души, отраснали в един и същи дом. И най-вероятно вие имате във вашия опит такива срещи с хората. Уж са братя или сестри, а са толкова различни.
Обръщам внимание на този факт, уважаеми колеги, защото способността да се създаде споделена рамка в семейната система, да се постигне съгласие дали участниците са в ситуация на хумор, агресия, тъга, учене или решаване на проблеми, не може да се изгради само на нивото на съдържанието на комуникацията. Тоест не се основава само на вербализираните контексти, а тази способност се изгражда съвместно чрез привързаността и други емоционални процеси в системата. И точно тук моя спомен като студент на Великотърновския университет в специалност предучилищна педагогика ме връща много назад във времето, когато ни преподаваше една страхотна преподавателка, светла памет, доцент, че ми избяга името, Маргарита Каменова, да, Маргарита Каменова. И когато ние учихме предучилищна педагогика, тя застана пред нас в един момент от първите лекции. И около половин час, бяхме много голям поток, около 100 човека, тя ни питаше: кажете, коя е първата връзка, която се създава между родителите и децата? И ние всички имахме нашите предположения, че това е любовта, че това е грижата, че това е обичта, че това е възторга от приемането на живота в дома, на семейството. И тя беше много, много права, когато ни каза: всъщност преди да дойдат обичта, любовта, възбудата, грижата, идва емоционалната привързаност. Затова аз наистина вярвам, че здравата личност не се създава така от само себе си, а тя е силно, нейната психология е силно ангажирана с отговорността на семейството като една от базисните системи. И затова, уважаеми колеги, ако преди малко казах, че всъщност много е трудно ние да дадем дефиниция за нормално семейство. И да призная, никъде в литературата, в научните обзори, свързани с проблематиката за теорията на семейството, няма една такава твърдо рамкирана позиция какво е нормалното семейство. И няма правилен модел и рецепта за това какво е и здраво семейство. Няма дори идеален образ на семейството. И ако днес аз ще използвам понятието здраво семейство, искам да подчертая, че го използвам като твърде относително понятие. И по тази причина здравословността на семейството следва да дефинираме по отношение на процесите, отношенческите модели на комуникация вътре в семейната система. Тоест, ние говорим за това в каква степен семейството адекватно изпълнява онези две функции, които преди малко съобщих: да отглежда и да социализира децата, подкрепяйки ги да се превърнат в автономни личности, както и да осигурява една удовлетворяваща атмосфера за емоционална подкрепа. Независимо обаче как се изпълнява тази функция или пък в каква конкретна семейна структура. Ние може да различим в теорията на семейството като система семейната структура на нуклеарното семейство, където са родителите и техните деца. Може също да разграничим и все повече увеличаващия се дял на семейната структура тип едно фамилно семейство или на така наречените овдовели представители на семейната общност или на самотните родители, по начина по който понякога се случват взаимоотношенията в интимността между партньорите. Ние може да говорим също и за така наречената структура на разширеното семейство, където влизат представителите на голямата фамилия.
Допускаме обаче, уважаеми колеги, че здравословността на семейството означава ефективна комуникация, емоционална ангажираност, достъп до външни ресурси. Тоест, безспорно, членовете на родната ни фамилия непрекъснато имат огромно влияние върху нашите мисли, чувства и действия. Ние реагираме на нуждите, очакванията и безпокойството на другите от нашите семейства, като същевременно сме активни и изискваме внимание, одобрение и подкрепа от тях. Промяната в функционирането на един член на семейството неизменно води и до промяна на функционирането и на останалите. Това означава, че семействата се различават в степента на взаимозависимост. Но тази взаимозависимост винаги присъства и има своите емоционални нюанси. Всъщност, емоционалната зависимост от семейната система вероятно е първопричина за еволюцията към обществена сплотеност и коопериране. Мога даже да кажа, че мощта ни като хора е в способността ни да си организираме и да си помагаме взаимно. Благодарение на придобитата в семейството емоционална чувствителност и взаимозависимост, всеки от нас е в състояние да усети и да се отзове на нуждите на другите, като инстинктивно се грижи за оцеляването на групата. Какво обаче се случва в семейството, когато има стрес, напрежение, критични ситуации? Нормално е тогава тревожността да ескалира и да се повишава, така че да засяга всеки член на семейната система. И много често в такива проблемни житейски затруднения членовете на семейството, когато се опитват да се свържат едни с други в ситуация на дистрес, всъщност се оказват хванати в разрушителна поредица от повтарящи се интеракции, в които изразяват единствено вторичните си негативни емоции. Вторичните емоции най-често са свързани с преживяване на гняв, срам, ревност, злоба, фрустрация, възмущение, но те се явяват като реакция на първичните емоции. Първичните емоции са по-дълбоки в нас и ни правят по-уязвими. Това са тъга, болка, ранимост, страх, самота. И когато членовете на семейната система искат да намерят подход за управление на трудните ситуации, е важно да се стремят към стимулиране на изразяване и на комуникация и отношения едни с други на първичните емоции, защото чрез тези първични емоции се запазва възможността да се удовлетворява потребността от емоционална близост или привързаност, както нарекохме тези взаимоотношения в семейството. Изразяването на вторичните емоции отблъсква и дистанцира участниците в семейната комуникация и всъщност нанася щети върху биологичната, психологичната и социалната субсистеми. Оказва се, че при здравата личност, при членовете, които са при представителите на здравите семейства, се развива една функционална емоционална система, която им осигурява ефективно да се адаптират към стреса и да канализират тревожността в трудни за семейството и за общността ситуации по здравословен начин, чрез експресия на първичните емоции или чрез удовлетворяване на потребността от привързаност и емоционална близост. Отличителен белег на здравите хора, и мисля, че тук няма да успорите, уважаеми колеги, е способността на тази здрава личност да говори, да действа директно, без фалшива скромност, без намици и двусмислици, без да шокира, а да минава направо към същността на темата, заради която общува с другите от нейното обкръжение. И обратно, небалансираният и несигурен човек винаги действа по заобиколен начин. Той манипулира, лъже, оплита околните, за да постигне своите интереси. Това наблюдение ние може да използваме и като мерило и за нашите собствени слабости. Добре е да се замислим, всеки път, когато директният подход към целите на комуникацията, с която сме обвързани по някаква причина, ни плаши, какво точно ни тревожи, че не може да действаме директно? Ясно е, че манипулиращото поведение е присъщо на децата.
не на възрастните, не на здравата личност. Децата нямат кой знае какъв контрол над околния свят. Те обаче се учат да манипулират, копирайки родителите си, за да получат това, което искат и да използват слабостите на хората около тях. Най-успешните им методи за манипулация в детството ние знаем, че са сълзите, сърденето, обидите, гнева и капризите във всичките им прояви на малките хора. Децата са твърде слаби и са зависими, именно за това избягват пряката конфронтация или сътрудничеството с околните. До голяма степен е отговорност на родителите да създадат у децата емоционална устойчивост. Докато за децата манипулирането и избягването на отговорността е единственият и най-прост начин да постигнат целите си, то здравата личност разполага с множество възможности да действа директно и много по-ефективно. В психологически смисъл желанието да избягваме отговорност там, където може да бъде поета, е разрушително и често пъти чиста загуба на енергия. Всъщност, честността и директността в постигането на целите е това, което буди уважение. Да действаме прямо и спокойно, приемайки, че е възможно и да сгрешим, не е толкова трудно. За някой е по-лесно, може би са имали късмет с родителите си, но ако този модел на поведение ни причинява страх, не означава, уважаеми колеги, че сме обречени. Урокът, който не сме усвоили в ранна детска възраст, ще трябва да научим сега. Затова апелирам да си пожелаем зрялост за здраве. Бъдете, уважаеми колеги. Благодаря за вниманието.